Много е важно да имаме някакви идеи, горе-долу какви пари ще ни трябват в бъдещето. Живота е непредсказуем, но поне какво си поставяме като цел да финансираме. Пенсионни години, децата, да си купим ваканционен имот, нали? Някаква идея горе-долу какви пари ще ни трябват, за да знаем каква стратегия да изградим. Какъв е прагът ни на търпимост при спадове? Спадовете са задължителна част от играта. Има ги, ще ги има, кофти са, в смисъл неприятни са, каквото и да си говорим предварително. Аз на 20% спад няма да се притеснявам, когато дойде, когато го усетя с парите си, защото в такава стратегия участвам с голяма част от парите си, не е приятно. Виждам го постоянно, ежедневно с клиентите си. Сега при спада, при войната с Иран, 8-9% спад, няколко човека ми се обадиха, притеснени, въпреки че предварително сме говорили, че на минус 20 те са окей. Но когато го видят вече върху парите си, е по-различно. Така че хубаво е, въпреки че ние си го казваме най-добре да не правиш нищо, защото се възстановят нещата, някой път чисто човешки то не е естествено. Нали? Ако ние седим и не правим нищо, чувстваме се малко безпомощни. Можем да измислим някакви малки такива действия, които да планираме предварително и те ще ни помогнат да се справим по-добре в тия спадове, но решенията трябва да са предварително взети. Когато дойде спада, ако тръгнем да ги мислим тия решения, не е добра идея, защото тогава сме под емоция.